Здравейте, хайде да пробваме този коректор. Ето, махнах цената. Беше 8,98 стотинки. Айде, отваряме. Хвърлям да... Ще го блендваме. Ето! Охора. Просто едно момиче си поръча и затова си пишем сега по месенджер. Този коректор го исках от... Много го исках. Просто му дам 10 от 10. Няма как, бро. Просто... Да. Оле-боле. Аз се казвам тази дума. Оле-боле. Оле-моле. По-скоро се казвам.